Здравей, Ганчо, това ти е програмата за мигането на светодиодите. Вижда ли то устройва? А това ще е машинарийката. Бутон за включване и изключване. А този светодиод ще светят светодиодите. Това е 2 Hz, продължителност 100 милисекунди с 400 пауза. Ако искаш, сега е време да променя програмата, защото ще го правя с микропроцесор и ако ти трябват други времена, може да ги наглася. Програмата е тук, се задава времето на импулса и времето на пауза. А също може да ти направя за 5 плочки на светодиодите различни времена на включване. И така ще мигат светодиодите.